Нямаш проблеми за кърпа. Кажи две думи за предаването. Ставил съм литъл. Можеш ли да как ти записал шамана ти? Халат, моля ти имам. Роби, снимай. Халат, Гошко, хетите. Абе, само един е проблема. Ако му отнесете чеята, да се прави. Ще задрапаш. Добре. Халат съм взел. Тръгвам. Абе, къй ще го бъркам? Има Сашко Жандара, Сашко Арнузи, не ще да скочиш. Как ще ми телефона, човек? Шанал ти си, ша. Дай бе, човече. Опа. Ма не можеш. Але не, каква жега отвънка. Човече, не бутай тогава. Елева, направо пичме се го поставя. Това той си скочи. Баси майката, човече. О, Лайналдо. Няма, това е спорт. Бири. Охо. Чакайте с ним. Чакай. Съобщение ми дойде. Чакай. Аз снимам си. Не можем ти да се качим на това ниво, с който ми го. Няма мога да си запаш. Но аз ще метна отзад, да се запаш. Снимай си, Роби. Колко е на Бог? Па има тези метри кусор, човече. На тебе. Над тебе, верни ми. Само не прави какво пайпаш. Само искам това да работя. Че паднеш, бъш при някой. Че паднеш, маля май там. Ура! О, аз станах вирвода. Роби, снимаш и бе, човек. Да, бе. Снимай, бе, човек. И само вика. Доđi ми! Дай! Dođi mi! Човече, побърка си, бат. Погледай го, Кейшо, вижте го, Кейшо. Май. Ей, от това не мога да сложи. Леле, колко ми се напълниха краката! Кейшо вир вода. Нищо не става от това момчета. Не ми стана съдело ми се му клика краката, човече. А то побъркат. Георги. Не си го. Абе, пияна, човече, аз съм